както виждаме и Димитровград, и те имат млади момчета, Локомотив са млади. Не сме само ние, други отбори знаем в групата и те са с почти 80% млади момчета. Но някакси двата матча не ни се получава, не можем да пречупим тая игра, която трябва да е минат тия момчета от детски футбол към мъжки, защото виждаме и те сами го усещат, че има голяма разлика. И ще отнеме време, предполагам, чакани труден полусезон и се надявам по-бързо да влязат в час момчетата и да почват да стъпват здраво, за да можем да печелим точки и да няма това напрежение, което ще се получи. Съответното лошото е, защото почва да се получава напрежение на тренировки, на мачове в събликалнята и няма го това спокойствие. Но се надявам. Казвам, доста време има според мен акция. Така. Идеята е, че нивата е дълга, казано образно. Има много време. Кофтито е, че днеска дойдоха много хора в това хубаво време да на подкрепят. Благодарим им. Съжаляваме, че не можахме да ги зарадваме. Се надявам за напред да се поуправят нещата и да почнем да влизаме в ритъм. Свикнахме само победи, победи, победи. Сега е лошо. Нужни са мачове, години, тъй като стария отбор градихте 5-6 години, знаеш? Ами 5-6 не е, но 3-4 минимум трябва, като да сгубиш един наистина един добър отбор, колектив, който да знае всеки къде трябва да се намира на терена, как да се позиционира, къде да подаде, къде да поиска топката, иска това нещо отнема доста време. Период от време, който е година, година и половина, аз лично за трети път имам момчета в отбора, които сме от доста години, за трети път сглабяме отбор на ново, което не е лесно, трудно е, нерви има, но това е пътя, няма начин. Когато те напуснат 9 човека, просто е нещо невъзможно да сгубиш веднага отбор и да тръгнеш. А и радвам се момчета, че на смисъл, че излязоха в по-горна група да играят, който може нека успее, но при нас става все по-трудно, за да можем да сглобим добър отбор, който да се противопоставя на Димитровград. Мисля, че не бяха нещо, кой знае какво, но след наши грешки просто сами си решихме мача, не в наша полза. Но това е нормално с оглед на младите момчета, които имаме в отбора. Повечето са на 20-22 години, аз вече се причислявам към по-възрастници, на 26-27. Тежко ще е, трудно ще е, но друг път няма. Определено не е най-доброто начало, което можехме да направим. За съжаление, така започнахме с две загуби и то с разлика. Лошото е, че не влизаме добре в матча. 10-та минута вече е 2 на 0 и това оказва до някъде според мен влияние. Мисля, че ако успеем да изчистим това, да не допускаме ранни голове, може да успеем да се подредим в победата, но определено, както казаше, е доста тежко, предвид, че доста хора напуснаха. И така, се опитаме да създадем някакъв колектив и да успеем да побеждаме.